Отново като декоративен елемент се използва кадифето. Под якетата и саката се носят прилепнали рокли, панталони и поли от стреч, пак с кадифените декорации. Костюмите от стреч са обогатени или съчетани с диагонално моделирани кадифени панталони и поли, които преакцентуват върху тялото. Пълна свобода на въображението, усет за цветовия лукс и нагласа за грация и красота, чието извор е в самата природа. Навярно, това е най-характерното за финала на есенно-зимната колекция на Мияке за 97-98, чиято последна тема е озаглавена «Призми». Както отбелязва самият дизайнер в своето писмено послание до зрителите, до своята публика, официалните облекла като тъкани и като форми са издържани в целия спектър от брилянтни цветове. Тук багерите са издигнати в ранг на истинска поезия и емоция и сякаш танцуват върху повърхността на дрехите. Това се постига като се комбинират традиционни и нови индустриални технологии. Това е един колаж от традиционна ръчна работа и съвременно високотехнологично шивачество, а ефектът е дреха за утрешния ден. Тази тема, наименована призми, Исей Мияке изцяло е освободил въображението си. Материите, от които са изработени моделите, са коприна или шифон с апликации, вълнени или кадифени. Вследствие на това всеки един от моделите е уникален. Създава се впечатлението, че моделът е конструиран от едно цяло парче плат, което е кроено единствено на местата, където е абсолютно необходимо. По този начин се постига максимална свобода на силуета и материите падат леко по тялото, следвайки естествените му линии. Шапките с крила са направени от непромокаема хартия.
Творчеството на Мияке е поредното доказателство за вдъхновяващото значение на материите за облеклото. Повече за него ще научим от епизода на популярното английско модно предаване «Планета мода». Той е уникален, защото изработва дрехи, които се оценяват за това, което представляват. Не за това дали отговарят на последните тенденции в модата. Те са извън модата, не се съобразяват с линията и се носят с години, докато другите дрехи живеят седмици. Тази колекция се използва отново отличителният знак на Мияке от вдъхновението от оригами плисе в прости и свободни форми, които по-скоро загръщат, отколкото очертават тялото. Той е текстилен инженер с научен подход към изобретателността. Материите са проектирани и произведени, за да вдъхнат живот на дрехите. Текстилната империя на Мияке не се субсидира от печалбите на парфюмерийната индустрия, нито произвежда версии на основните сезонни дрехи. Но за разлика от много други новатори, неговото влияние се усещало рядко в централните магазини. Изключение направи миналият сезон, когато се възприе повсеместно плисето, вдъхновено от колекцията му надиплени плисета. Дрехите му стават съвършени с душевността и въодушевлението на манекените. В лансираните от Исей Мияке облекла за пролета и лятото на 1998 година отново изпъкват концептуалните му решения. Отново намира потвърждение философията му за формите, които са плод на богата творческа фантазия и отлично познаване на анатомията на човешкото тяло. Гледайки тези прекрасни произведения, човек логично започва да ги сравнява с съвършенни пластики, с изумителното скулптурно изкуство. И в тази колекция прочутия японски майстор на драпираното изкуство не крие пиетета си към Мадлен Вионе, която преди десетилетия създаваше съвършени рокли, заимствайки и развивайки античния маниер на създаване на изящни дипли. Предлаганите облекла отново потвърждават нестихващия интерес на дизайнера към стичащите се по тялото форми и материи, към художествената интерпретация и неконвенционалния стил в конструирането на дамската дреха. Синтезът между необичайната форма и човешкото тяло е необикновен, запомнящ се и провокиращ въображението.